Първият от петте печеливши проекта в тематична област култура и историческо наследство е интерактивна среда в библиотеката в Златица и ще се изпълнява от Народно читалище Христо Смирненски 1889. Целта на проекта е, чрез използване на съвременни технологии и атрактивни книги с добавена реалност, да се предизвика интересът на децата към четенето. Проектът на улицата на Баба и Дядо на Фондация Добротолюбие от град Сливен също е сред печелившите. Те са си поставили за цел да дадат на децата от града алтернатива на мобилните устройства, като ги направят съпричастни с забравените, но неостаряващи и с особен чар игри от детството на техните родители, баби и дядовци. В град Павел Баня също има печеливш проект. Това е интерактивен исторически център на Народно читалище напред 1903 година, който предвижда създаването на музейна сбирка за развитието на града чрез използване на съвременните технологии. Сред печелившите проекти е и наследство на образцово Народно читалище Свети Свети Кирил и Методий 1905 от град Велинград. Проектът цели събиране, опазване и презентиране на ценното фолклорно богатство на Чепинския край чрез дигитализацията на местни песни, легенди и предания. Не на последно място е проектът «Интерактивен екскурзовод в музея на Яворов» на клуб «Отворено общество» от Стара Загора. Те са си поставили за задача, чрез дигиталните технологии, да създадат едно ново и иновативно преживяване в музея.